От 36-та седмица на бременността раждането може да се случи във всеки един момент. Повечето жени се притесняват да разберат как и по какъв начин е започнало то. Природата се е погрижила за този момент. Тя е дала по-ранни и по-късни предшественици на раждането. В началото най-ранните признаци са, че храносмилането става по-лесно, тъй като главичката на бебето навлиза в малкия таз и по този начин коремчето слиза надолу. Също така в този период жената започва да усеща първите контракции. Те са много слаби, обикновено при вечер, наричат се контракции на Бракстон Хикс. Тяхната цел е да подготвят тазовото дъно за предстоящото раждане. На по-късен етап, в дните около вероятния термин на раждане, може да има изтичане на околоплодната течност. Това е в резултат на отварянето на околоплодния мехур. Ако забележите изтичане на води, то непременно трябва да вземете предварително подготвения багаж и да се отправите към болницата, в която сте избрала да родите. Също така, ако установите, че контракциите са достигнали продължителност от 60 секунди, болезнени са и са редовни на около 5 до 10 минути, е хубаво да се отправите към болницата и да потърсите гинеколога, избран за раждането ви.